Кампанията Зима без антибиотици се роди от 10 годишен лекарски опит с много деца и възрастни, на които сме помогнали да поддържат здравето си с храните Aquasource. Надяваме се, че с нея да привлечем вниманието преди всичко на майки, които искат децата им да не вземат антибиотици, на хора, които често боледуват, на лекарите и особено на детските лекари, на хомеопатите и на другите холистични лечители, както и на всички, които търсят надежна система за профилактика и поддържане на здравето. Според нас, такава система трябва да включва клетъчно хранене, активиране на собствения имунитет, подсилване на организма с готови антитела и растежни фактори, укрепване на лигавиците и зареждане с пробиотици. И преди всичко да не вреди, да няма странични действия, да е проста и универсална. Работя като детски лекар от 1985 година, а като хомеопат от 1995 година. Имам 3 деца, които съм отгледал практически без антибиотици. Убеден съм, че антибиотиците са вредни за здравето на децата и следва да се избегват. Отношението ми към този проблем е разбираемо, като се има предвид дългогодишния ми опит като холистичен лекар и моята лична история. От майка си знае, че на 12-месечна възраст съм се разболял от магарешка кашлица. Здравето ми се е увредило до такава степен, че за няколко месеца съм спрял да говоря и да ходя. Имунитетът ми се е влошил, започнал съм да взимам антибиотици и така чак до 10-15 годишна възраст. Помня, че доста боледувах, особено от сливици. После зъбите ми се увредиха и останаха слаби и до сега. Хванах хепатит, оперираха ме от апандисит, а най-накрая се разболях и от псориазис. Никой от семейството ми не носи очила, освен мене, и баща ми и брат ми са по-високи от мене. Въобще, здравето ми много пострада, а оттам и качеството на моя живот. Може би за това реших да стана детски лекар и да лекувам деца, но постепенно разбрах, че обикновената медицина не може да се помогне да растат здрави и че ако не се намери някаква алтернатива, която да е по-добра за децата, много от тях може да пострадат както и аз на времето и да не достигнат генетично заложения си потенциал. Когато организирах първите курсове по хомеопатия в България, аз се опитвах да намеря именно тази алтернатива. Хомеопатията е прекрасна медицина и ми е любимата, но за съжаление тя е свързана с 2 проблема. Първо, много е сложно, иска се огромна прецизност и затова е трудно да се прилага масово, особено у нас. Второ, нужно е пациента да има достатъчно жизнена сила, която да реагира на лечението. А жизнеността намалява вследствие от неправилния начин на живот и хранене. Тези 2 проблема ме накараха да се ориентирам към нещо по-просто. Нещо, което не изисква медицински познания и което всяка майка да може да даде на детето си, без да се страхува, че може да му навреди. Така стигнах до идеята за правилното хранене и продуктите Aquasource и се концентрирах върху така наречените супер храни, които са качествени, лесно усвоими, просто за употреба и най-полезни за здравето. Аз не съм абсолютен противник на антибиотиците. Има заболявания, при които не може без тях. Понякога те даже спасяват живота. Но факт е, че повечето остри инфекции, от които се боледува през зимата, са вирусни, а срещу тях антибиотиците не помагат. Ние ги даваме профилактично, което не е правилно. Вярно е, че вирусите разрушават лигавиците и създават предпоставка за развитие на болестотворни бактерии, но също така е вярно, че в повечето случаи антибиотиците въобще не са необходими. Пречат на организма даже и трябва да се избягват. По-правилно е за същите пари вместо антибиотици да се дават супер храни, защото те укрепват имунитета и нямат странични действия. За вредата от антибиотиците може много да се каже. Те са вредни за храносмилателната, нервната система, за бъбреците и черния дроб. Освен това водят до дисбактериоза и системна кандидоза и влошават кръвотворенето. Започваме с храносмилателната система. Здравето започва от червата и храносмилането. Антибиотиците убиват полезните бактерии, обитаващи червата, и оставят чревните ни стени беззащитни пред вредните микроби. Затова след приемането им е редно да се дадат и пробиотици. Нервната система също се засяга. Антибиотиците увреждат слуховия нерв и водят до глухота, особено при децата. Логично е да се допусне, че се увреждат и други нервни клетки. Това би могло да се отрази на интелигентността и характера на следващите поколения. Бъбреците и черния дроб също могат да пострадат. Някои хора имат толкова деликатно здраве, че равновесието на организма може да се наруши даже от един антибиотик, особено стари и болни хора и по-слаби дечица. От антибиотиците може да се стигне до бъбречна и чернодробна недостатъчност. Например, аз имах един познат, който беше болен от диабет. Разболя се от бронхит, назначиха му антибиотици, бъбреците му спряха да работят и тръгна на хемодиализа. Изкара така няколко месеца, влоши се и, за съжаление, почина, беше само на 30 години. След антибиотиците, често върху лигавиците на червата, дихателната и отделителната система се поселват гъбички, които са много упорити и вредни.
те разраняват лигавиците и ги правят по-пропускливи за алергени и токсини. Така след време може да се стигне до алергии, астма, псориазис, артрит и най-различни други болести. Антибиотиците могат да доведат до анемия, намаляване на белите кръвни телца и влошаване на имунитета. Искам да повторя, че антибиотиците са най-вредни за организма, докато той расте. Затова всички родители трябва да знаят, че има опасност децата, на които се дават често антибиотици, да не реализират заложения в тях генетичен потенциал. Ние, възрастните, можем да си купуваме всякакви глупости, обаче малките деца нямат право на избор. Той им се отнема от нас, техните родители, защото не сме добре информирани. Ето защо ни е нужна точна информация, за да правим това, което е най-полезно за нашите деца.